Тази вечер в емисията Вести ще видите. Предложиха съдия Иван Димитров за председател на районен съд Дупница. Община Дупница обяви процедура за сметосъбиране и сметоизвозване за близо 2,5 милиона лева. Подрастващи не могат да ползват детска площадка, на която играят по-големи ученици. Добър вечер, дами и господа! Вие гледате телевизия Запад и емисията Вести от студиото в Дупница. Следват по-важните теми и събития до този час от днешния ден от Дупница и региона. Съдия Иван Димитров е кандидатът за административен ръководител на районен съд Дупница. Неговото предложение до Висшия съдебен съвет е направено след решение на Общото събрание на съда в Дупница. Следват и подробностите по темата. На проведено общо събрание в районен съд Дупница е взето решение съдия Иван Димитров да бъде предложен пред Висшия съдебен съвет за административен ръководител на съда. Общо 9 гласа са били за в подкрепа на съдия Иван Димитров да бъде предложен за председател на районен съд. Нито един от присъстващите съдии и държавни съдебни изпълнители на заседанието не е гласувал против. Става ясно от протокола на общото събрание на районен съд Дупница, публикуван на сайта на Висшия съдебен съвет. Предложението на съда в Дупница за избор на административен ръководител вече е внесено в администрацията на Висшия съдебен съвет. В процедурата по избор на председател е необходимо съдия Иван Димитров да представи концепция за работата като административен ръководител, която трябва да съдържа лична мотивация за заемането на длъжността, анализ и оценка на състоянието на органа на съдебната власт, очертаване на достиженията и проблемите в досегашната му дейност, набелязването на цели за развитие, както и мерки за тяхното реализиране. Към останалите теми в емисията, все още не са внесени проектите за изграждането на центъра за преработка на битови отпадъци. Община Дупница чака документ, за да може да финализира проекта за компостираща инсталация. Заради това той все още не е входиран. Не е входиран и проекта за изграждането на клетка и съпътстваща инфраструктура. Центъра за преработка на неопасни отпадъци включва една клетка на депо и съпътстваща инфраструктура, които ще бъдат финансирани от ПУДУС и изграждането на инсталации за предварително третиране на битови отпадъци и компостираща инсталация за разделно събрани зелени отпадъци, финансирано от оперативна програма Околна среда. За проекта, с който трябва да се кандидатства пред оперативната програма, срока за отстраняване на всички забележки е бил 3 юли. Община Дупница отстранила всички с изключение на една, обясни заместник кмета Красимир Георгиев, като уточни, че администрацията няма вина. Е единственият проблем, който продължава да съществува и за него ще ни бъде дадено време да бъде отстранен, но той, за съжаление, не е по никакъв начин в ръцете на община Дупница. Община Дупница нищо не може да направи. Въпросът е, че част от довеждащата инфраструктура, говорим за водопровод, канализация, ел част, преминават през една малка част от държавни имоти, които са всъщност със собственост на Министерство на земеделието и храните. Сега съществуваше дълго време един спор, в който пак казвам, че община Дупница няма как да се намеси. Ние се опитахме да медиаторстваме. Нали, кой би следвало да издаде разрешението за преминаването на въпросните съоръжения през тези малки земи? Позицията на Министерство на земеделието е, че областния управител би могъл да го направи. Позицията на областна управа е, че това трябва да стане с решение на Министерския съвет. По информация на Красимир Георгиев, в края на миналата седмица се е състояла среща между началника на кабинета на Министерство на земеделието и храните и началника на кабинета на Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Проведени са разговори с областна управа. Георгиев обясни, че е намерено разрешение, като най-вероятно ще се мине през решение на Министерски съвет, което се очаква да бъде взето до един месец. Не се отчита като голям забавяне в оперативната програма, която се очаква да финансира проекта. Той се вмества в допустимия бюджет. Проектът, с който ще се кандидатства пред ПУДУС, вече е напълно готов, след като от общината са го върнали за преработване, тъй като цената за депониране не е била удовлетворяваща, обясни Красимир Георгиев. Колегите, които разработваха проекта, бяха постъпили изключително професионално, бяха спазили абсолютно всички законови разпоредби и така нататък, нали, на които са необходими, но явно, че бяха разгледали част от нещата в една идеална ситуация, нали, за да го кажа, бяха предвидели всъщност необходимата инвестиция по закриване на въпросната първа клетка на депо, която те първа ще я правим и последствие отварянето на втора клетка, нали, да започне веднага след нейния строеж, което не е необходимо. Сега все пак има капацитет от 10 години, което би вдигнало всъщност размера на таксата смет
за Дупница, така че изключително детайлно разгледахме проекта, върнахме го за преработка, нали, което е записано в договори и вече нещата са ясни, всичко е предвидено така, че да имаме едно модерно, отговарящо на условията депо, без да вдигаме такса смет поне в първите няколко години, нали, от построяването. Очаква се следващата седмица проектът да бъде представен пред останалите общини от Сдружение Рио Еко. Продължава да се работи и по проекта за рекултивация на старото сметище. Това се прави от Министерство на околната среда и водите с проект пред Европейската комисия по програма LIFE. От 1 януари сметището не се използва и няма опасност през горещите месеци то да гори, увери Георгиев. Взимат се съответните мерки, нещата там заравняват се, работи техника, така че се надяваме, че тази година да няма такива инциденти. И факта, че нови отпадъци не се депонират там, нали, дава някакъв вид гаранция, че инциденти като през последните години, запалвания направо да си го кажем, няма да се случват. Фирма за сметосъбиране и сметоизвозване ще търси община Дупница, след като договор на фирмата, която сега извършва дейностите, изтича. Предвидената сума е 2 420 000 лева за 2 години. Договора на фирмата, която сега извършва сметосъбирането и сметоизвозването в община Дупница, беше за 1 година и изтича, което наложи обявяването на нова процедура по избор на фирма. Този път договорът ще бъде за 2 години. Това означава, че общината се отказва изцяло от намерението си сама да организира дейностите по събиране и извозване на отпадъците, каквато идея съществуваше преди повече от година, заедно с намерението и сама да се справя с зимното поддържане. Сега община Дупница ще търси нова фирма, която в следващите 2 години да чисти града и селата. Заложената сума е 2 420 000 лева за 2 години. При 820 000 лева заложени миналата година за 1 година. Увеличението най-вероятно се дължи на увеличението за транспортни разходи. Както известно, от 1 януари старото сметище е затворено, а отпадъците се извозват до столицата. Оттам друга фирма ги транспортира до други 2 площадки. Освен да събира битовите отпадъци, фирмата, която ще спечели обществената поръчка, трябва да събира и транспортира едрогабаритните отпадъци, строителните и растителните такива, да почиства уличните кошчета, както и да извършва машинно метене и миене на територии за обществено ползване. За събирането на битови отпадъци, новият изпълнител по договора на обществената поръчка е длъжен да достави и разположи за своя сметка в срок до 10 дни от сключване на договора за обществената поръчка минимум съдове за смет 1500 броя метални съда с обем 1,1 кубични метра и 1200 броя метални съда с обем 0,11 кубични метра. За събирането на едрогабаритни строителни и растителни отпадъци, изпълнителя по договор е длъжен да достави на разположение в материално-техническата си база общо 10 броя метални съда за отпадъци с обем 4 кубични метра. Фирмата трябва да разполага и с 10 специализирани автомобила, като 2 от тях да са предназначени за извозване на боклука до квартал Филиповци. Трябва да разполага с техника за миене на улиците, машинно метене и миене на съдовете за смет. На старото сметище с разрешение на РИОСВ има гондола, в която се претоварва боклука. И оттам вече се извозва до столицата. Колко са кандидатите да извършват почистването на общината, ще стане ясно на 10 август. Дъждът от снощи отново направи дупнишките улици в реки. Традиционна улица Георги Икономов, бившата бригадирска, беше изнесена на главната улица и на автогарата. Днес през деня наносите бяха почистени. Този път стълбите към улица Родопи не са в толкова окаяно състояние, както преди няколко седмици, тъй като по участъка вече се работи, част от стълбите дори са изградени. Хората, които живеят там, обаче са затруднени, когато трябва да излязат от домовете си. Договорът с фирмата изпълнител за изграждане на стълбите беше подписан на 22 юли, а срокът за приключването на дейностите е 30 дни. Сумата, заделена от община Дупница, е малко над 53 000 лева. Подрастващи не могат да ползват детска площадка, на която играят по-големи ученици, които не пазят и чупят детското съоръжение. Жители в района не могат да се справят с разрешаването на проблема, затова търсят съдействието на институциите. По-големи ученици често играят на детската площадка в квартал Велчева Завера в Дупница. Заради тях по-малките деца не могат да ползват по предназначение детското съоръжение. То е предвидено за деца от 3 до 12 години, но според съседи на площадката идват далеч по-големи ученици, които играят в футбол, за който детската площадка не е предвидена. Освен че големите ученици пречат на играта на малките деца, родителите се притесняват, че някой мълчуган може да пострада сериозно. По-големите ученици не пазят общинското имущество и чупят детското съоръжение.
В района има счупени пейки, изкъртени са гради и катерушки, установи на място репортерска проверка. Град никъде не пише футбол, те разбиха всичко живо тук. Не стига, че се крещи и се чупи. Просто не се издържа това. Това е... Минете, снимайте, всичко е изпочупено по това. По-малките деца не могат да играят? Не можат. Не можат да играят. Как може да се рита футбол и детето да играе малко? Да. Не става. А имало ли е случай на ударени деца с топка? Онзи ден бе, тук има учителка от другия блок, им взима топките и на две... И две топки им взима. Рипна жената, удариха го в коремо детето. Какво? Вика, нас не ни е страх от полиция, не ни е страх от нищо тук. Колко годишни са? Ими 8 клас, колко години са? Тук пише до 12 и никъде не пише колела и футбол. Нема игрище тук. Те направо разбиха всичко. Не знам, не стига, че не се издържа от шума. Друго е малко, дете е седнало, е това се крещи. Просто много хора, на много хора не е приятно това нещо. Дарите в дъските, то се счупиха, то направиха мазал тук. Това не се издържа, не знам. А има ли много малки деца, които да играят тук? Има, ето моите внучки. Съм ги затворила вътре. Има мънички деца. Майки с колички, онази вечер. Тук с количките вика стоп на играта. Те пощаха да се заяждат с нея. От срещния блок. Вика, аз няма детето тук да си разкарвам, вие да играете. Просто не е приятно. Не е приятно на никой. А подавахте ли някъде сигнал? За... Не се занимава с деца. Мъжа ми се занимава, ходи в общината, не знам. Обикновено в късния следобед стават проблемите, когато на детската площадка се събират малки деца и по-големи ученици. Родителите се надяват отговорните институции да се намесят, за да не пострада някое дете. Има вероятност напрежението да ескалира и някой от родителите да влезе в саморазправа с ученици, които играят футбол на детската площадка. Община Сапарева Баня кандидатства с проект по програма за трансгранично сътрудничество за облагородяване на двора на средно училище Христо Ботев. Казусът с собствеността на имота на бившата държавна гимназия по туризъм обаче все още не е разрешен. Община Сапарева Баня кандидатства с проект за облагородяване на училищния двор на местното средно училище Христо Ботев. Кандидатстването е по програмата за трансгранично сътрудничество България-Сърбия и е съвместно между курортната община и сръбската община Босилеград. Стойността на проекта е над 500 000 евро и за двете общини, като не се иска допълнително съфинансиране, информираха от общинския пресцентър. Средно училище Христо Ботев е единственото училище на територията на цялата община и в него се обучават и деца от съседни населени места. Дворът и игрищата се нуждаят от цялостно обновяване, тъй като години наред не са ремонтирани. Казусът със собствеността на имота на бившата държавна гимназия по туризъм обаче все още не е разрешен. Преди около две години след преобразуването и сливането на двете училища в едно средно такова с общинско финансиране, се очакваше имотите на гимназията да станат общински и така общината да има шанс за кандидатстване за ремонт на сградата на бившата гимназия, която и в момента се ползват учениците. Към момента този имот все още е държавна собственост, а не общинска, тъй като Министерски съвет не е взел решение за прехвърлянето на собствеността. Младите хора в община Сапарева Баня са се увеличили с 700 за година. Това показва сравнение между общинските годишни планове за младежта за 2017 и 2018 година. Според приятият Общинския съвет план за младежта за 2018 година в община Сапарева Баня, младежите на възраст между 15 и 29 години са се увеличили с 700 само за година. От приятия план за 2017 година става ясно, че общия брой на младежите в общината в края на 2016 година е бил близо 1338, а в края на миналата година броят им нараства до 2041, показва Общинския план за младежта за тази година. Общия брой на населението на общината в края на 2017 година е 7577 души, като се наблюдава лек спад спрямо предходната година, когато жителите са били общо 7642. Изготвянето и приемането на общинския план за младежта за съответната година е задължително, като в повечето общини този план има само информативен характер. Заложените дейности и мероприятия в него често остават само на хартия. Иначе планът има за цел да насърчи икономическата активност и кариерното развитие на младите хора, да подобри достъпа до информация и качествени услуги, да насърчи здравословния начин на живот и не на последно място е превенцията на социално изключване на млади хора в неравностойно положение.
И в края на емисията следва да разберем какво ще бъде времето утре и в следващите няколко дни. В петък преди обяд ще преобладава слънчево време. След обяд ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност и на много места ще превали и прегърми. Ще духа слаб до умерен вятър от югозапад. Минималните температури ще са между 14 и 19 градуса, а максималните между 29 и 34 градуса. В събота и неделя ще преобладава слънчево време. Главно следобедните часове ще се заоблачи и ще превали слаб дъжд, придружен от гръмотевици. Ще духа слаб вятър от север-северозапад. Максималните температури ще са между 24 и 29 градуса. В понеделник ще се установи слънчево време, ще духа слаб вятър от север-североизток. Такива бяха по-интересните събития днес от Дупница и региона. Още новини може да намерите на нашия сайт tvzapad.csw.bg. От дежурният екип спокойна и приятна вечер!